trunks with the sauce. Не мисли, че не виждам на мен какво ми пречи, и въпреки това не искам да замина аз надалече, защото ми боли и ти не виждаш моите сълзи. Разбери това, което аз бях преди, дали същия ще седи. Сега ми кажи, когато ми погледнеш, дали ще се стреснеш. Но знам и виждам само едно, когато за тях не си на високо ниво, за тях си просто само едно и никога не забравя само едно. Когато ревеше, до кого ти седеше, на кого ти звънеше, от кого търсеше отеха в тази трудна пътека. Я ми кажи, знам, че изобщо не те боли и вече няма какво изобщо да го мисля, защото просто от всички ми писна. Искам да се върна аз там назад, където щастлив аз си бях, но сега виж ма целия в се превърнах. И точно заради това ли съм отпуснат? Честно да ти кажа, изобщо мен не ме бе и от никой никога не съм се срамувал. Братле, защото заради хората никога не съм си сменил ролята. Кажи ми, когато ти си с тях, дали се чувстваш като тупак? Как може да си такъв глупак, да те контролират хора без мерак? Я поръсни отново малко пак и тогава ми кажи, че си постигнал абсолютно всички твои мечти. Тях дали ги боли, не ги мисли, просто продължи и победи. Там където не очакваха ти да влезнеш, се да светнеш, и искам просто да ги стреснеш.